Йоу, хора, здравейте! Сега ще гледаме Инстаграм, разбира се. Вижте ми тапета на Меси, защото само Меси. Така, Инстаграм. Педри. Давай, Меси! Ей, така се прави Меси. И така включих си камерата да може да се вижда малко. Да. Здравейте, чакайте. Ей, тук по-хубаво се вижда така. The King Football. Роналдо. Лайкнах го, защото Роналдо го обичам. Не че казвам за Меси, не обичам и Роналдо. Всички футболисти обичам, но само Меси. Ashley, don't look at him, look at me. Ashley, look at me and him. И двамата. Вот. Виждате ли? Вижте това видео по-надолу. Ето, вижте го. Хора, това е футболиста, не бъркайте футболиста. Така. Едно съобщение имам после видео. Хора, моля, посредвайте ме. Това съм аз. Месито 105. Да, хора, моля, посредвайте ме. И да, нямам последователи, защото ми е нов профил. Да, сега трябва да сме на снимката. Така. Нова снимка. Да, и тази ще сложа. Ей, така, да. Така. Новата ми снимка е Меси. Месито 105. Така. Сега след малко трябва да смени. И хора, аз избирам Барселона между Реал Мадрид, между Ревски и ЦСКА. Да, новата ми снимка почти е дошла. Да, ето ми е. Моля, посредствено, това ми е профил Месито 105. И да. Чао, хора.